Строителството на магистралата е в района на село Крепост. Там са направени специални байпаси от по около половин километър на пътя Хасково-Димитровград, по които могат да преминават леки автомобили, автобуси, камиони с тегло до 3 тона и половина. Това ограничение обаче днес не се спазваше. Дори големите камиони пътуваха по бъдещите входове и изходи на магистралата, вместо да използват обходните маршрути Средец, Симеонов град, Хармали и Добрич, Горски извор, Хасково. Шофьорите трябва да обърнат внимание на ограничението на скоростта по отклонението, то е 30 км. Пътя за Димитровград става двупосочен още от бившата дискотека МБК. Цялото трасе е много добре обозначено и плътно оградено с специализирани знаци, част от които, освен че са светлоотразителни, имат жълти лампи. Пътя Хасково-Димитровград остава с ограничението до 17 август, когато трябва да бъде завършен пътния възел за магистрала Марица. Очаква се нормалното движение по него да бъде възстановено до началото на септември.